държим двата крайки, да мачкаш кабела и с някакви, да няма да даде, може да някакъв прекъснат. Мисъл да не е добре такова. Да звучи такъв програма. Защото реално през всичките тия години навиване наляво надясно и то се е такова. Аз лично имаш някъде тук програма. Някъде Сяла шла. Стига толкова.